Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Не мога да не започна с цитат от днешното видеообращение на министър-председателя Бойко Борисов към министрите от своя кабинет. Явно Борисов се чувства достатъчно във форма и явно страда за джипката. Та Борисов днес направи следното признание. Буквален е цитата. Накрая се научихме да правим бюджети с цели и политики. Това казва човекът, който управлява България, преди това и София, над 10-15 години. При сегашен хаос в пенсионната система, болничната система на България е на границата на блокирането заради липсата на кадри и явно на това как са били правени в предишните години бюджетите и политиките. Но за това ще говоря утре с Иван Нейков, бившия социален министър. Въпросът е дали още 10 години във властта ще научат министър-председателя на България Борисов, че обезглавяването на един учител не е излишен проблем, както той казва. Не казвам това случайно, защото днес и утре ще анализираме в денят какво показва поредната криза между Европа и Турция. Криза, която Ердоган използва за вътрешно-политически цели заради най-малкото рухването на турската икономика. Но темата за ценностите на демократичния свят, който не приема един учител да бъде обезглавен заради показване на карикатура на пророка Мохамед. Тази тема има и българско продължение. Интересно и неприятно е, че в две официални позиции на Борисов и на главното мюфтийство от София де-факто се взема страната на Ердоган, а не на общоевропейските демократични ценности, защитаване в случая от Макрон. Господин Трончов, в България картата на религиозния, на етническия страх използва ли се за политически цели и не само от ДПС? Разбира се, тя се използва не само от Движението за права и свободи, тя се използва и от персонално, лично и персонално Бойко Борисов и политическа партия ГЕРБ, за която нататък в разговора ще разкажа. Смисъл? Как се използва? Смисъл такъв, натиска и работата, както се случва в момента с мен, принудително трябва да си подам оставката. Заради какво? Заради протестите, заради гражданското ми мнение и най-вече заради каузата, която стоявам вече 3 години. Добре, много подробно ще обясните. Аз ви каних, за да говорим за общоевропейски ценности, но стигаме до български политически ценности. Мой гост е ходжата на село Магеро край Велинград. Впрочем, днес бившият френски президент Франсуа Оланд заяви пред Радио Франс Инфо, че агресивното поведение на Турция към държави пред вратите на Европа като Гърция и Армения поставя проблема за присъствието на Анкара в НАТО. Този въпрос не може да бъде отклоняван, казва бившият президент Оланд. Сега се дръжте здраво, защото следва малка турбуленция. Масло в огъня на напрежението между Турция и Франция наля и тази нова карикатура на списание Шарли Ебдо, което, знаете, плати кървава цена за независимостта си и възможността да бъде остро копие на сатирата, която не се нрави на мнозина в случая на Ердоган. Турция определи тази карикатура като културен расизъм, насаждащ омраза. Турция Анкара заплаши с дипломатически и съдебни последици, както Франция, така и самата редакция на Шарли Ебдо. А иначе изключителната любезност на Ердоган, който преди дни, както спомняте си, каза, че Макрон има нужда от психиатър. Тази любезност днес беше допълнена от заместник министъра на културата на Турция, Сердар Чам. Той написа в Твитър: Шарли Ебдо, вие сте копелета, вие сте кучи синове. Та така, нараства напрежението. Утре ще го коментираме с доктора по история Ибрахим Карахасан. А в България протестите може и да не са бурни, както през лятото, но енергията на народното недоволство се запазва непокътната. Сега, с новата криза на управлението, предизвикана от коронавируса и продънването на здравната система и на бюджета, въпросът е кой най-много ще се възползва от тежките грешки на властта. Дали това ще бъде партията на Слави Трифонов, дали това ще бъде мрежата на Майя Манолова или пък Демократична България. Въпросът не е без основание, точно година след местните избори, които показаха много интересни процеси в София. Например, за Манолова гласуваха и десни, а районните кметове на Демократична България бяха избрани и с леви гласоподаватели. Но как коментирате, господин Андреев, днешното изказване на министър-председателя Борисов, че този бюджет първо вече са се научили как да го правят и второ той ще бъде след изборен бюджет?
Виж ли, аз като гледах днеска господин премиера, трябва да ви кажа, че така ковида му се отразява недобре. Не знам какви лекарства му дават, може би ремдесивир, ама ремдесивира трябва да се види няма ли някакви други отклонения ни давали, освен да лекува ковид. Това беше един изказ, едно интервю на един изключително нагъл човек. И няма как да не си спомня един хубав афоризъм от древногръцкия поет и драматург Еврипид. Той казва, че най-лошата човешка болест е наглостта. Така че, господин Борисов, от COVID най-вероятно ще се излекувате, да сте жив и здрав да се излекувате. Но от наглостта явно няма как да се излекувате. И според мен трябва единствено гражданите да ви излекуват. Мой гост е Методи Андреев от групата за натиск, бивш депутат от ГЕРБ, убеден СДСР. Впрочем, ще чуете какво пише във Фейсбук и един друг легендарен СДСР, доктор Панчо Панайотов от Дупница, по повод на това, че Демократична България не прие поканата за среща от отровното трио за сигурността на вота, среща с партията на Слави Трифонов и с движението, мрежата на Майя Манолова. Преди малко лидерът на Зелено движение, което е част от Демократична България, Владислав Панев, поиска да бъде наложено вето на приетите по познатия начин от последните години. Чрез закона за корабоплаването, забележете, беше прието 10 години затвор за споделените автопътувания, което е явно лобистка поправка в суматохата. Утре по това време ще включа Владислав Панев, за да коментира, защото това е удар не само върху свободната икономика, но и върху споделените пътувания. Като отбелязваме, че точно преди една година бяха местните избори, сега есента в София се завръща с познатия проблем за чистотата на въздуха в града. Сметката е солена както за кметицата Фандъкова, така и за властта, защото никоя от важните мерки не бяха приложени заради популистски причини. Господин Димитров, вие и сайта Air София миналата година постигнахте нещо, което никоя телевизия не успя. Събрахте на дебат кандидати за кмет и чухте техните обещания. Какво е направено година по-късно? Днес стана ясно, че кметицата Фандъкова е платила 300 000 лева на Института по метеорология, за да провери защо е мръсен въздуха на София. И пак госпожа Фандъкова твърди, че миела повече улици, но нищо не каза за прословутите 7 газ анализатора. Какво е изпълнено от това, което тя обеща преди една година? Много малко е изпълнено. Списъка с обещанията е тук в студиото и с него ще минаме през вас. Най-интересното обаче от деня е това, че госпожа Фандъкова, кмета на София, седна до шефа на НИМХ и обявиха, че мръсотията е основният фактор за мръсния въздух в София. Един запуснат град. Мой гост е Стефан Димитров, основателя на airsofia.info. Точно след час в обращение по телевизията френският президент Макрон ще обяви въвеждането на национална карантина, най-вероятно за 4 седмици, която вероятно пък ще бъде малко по-лека от пролетната, защото училищата за малките ще бъдат отворени, както и повече магазини. За това защо Чехия, която беше истински пример през пролета за борбата с пандемията, сега панически въвежда мерки, които са по-строги от първата вълна. За това ще говоря пряко от Прага с Евгения Бернштайн. Добър вечер, госпожо Бернштайн. И благодаря, че сте с нас. След малко ще се чуем и видим. Две думи за времето сега. Разбира се, на фона на кадри на живо от Прага, с поздрав към всички, които гледате денят в чужбина, да кажа, че в България, в Родопите и в Югоизточна България ще има значителни валежи в крайните югоизточни райони, придружени с грамотевици. Слаби ще бъдат преваляванията в останалата част на страната. В крайните западни райони ще бъде почти без валежи. Минимални температури тази нощ 8-13 градуса, максималните утре 13-18 градуса. Когато функционалност
и прецизна изработка са в хармония. Когато мощността се комбинира с нисък разход на гориво. Когато всичко, за което си мечтаете, е събрано в едно. Представяме ви най-високотехнологичния модел на Kia. Sorento във версии хибрид и плъгин хибрид. За малко довиждане на прага. Сега след малко с Евгения Бернщайн ще се върнем там. Ето и какво е състоянието, господин Димитров, на чистотата на въздуха в София. Показваме го всяка вечер, но затова е било платено 300 000 на Националния институт по метеорология и хидрология да направи анализа, който вие ще направите след малко безплатно. Стефан Димитров.